Доброто, скъпи приятели, както обещах преди 2-3 дни, днес ще говорим за Вево Солекс, мото легенди Вево Солекс. Това е модела 3300, средата на 60-те години. Кратко видео ще направя, защото днес е доста студено и не смятам да се разболея, нали? Мога да кажа за марката, че започва нейния път след войната, когато велосипеди с двигатели и педалетки, тогава е тяхното време, защото хората, както съм ви казал и друг път, търсят евтин транспорт. И след тая криза, която е била след Втората световна, първите няколко години, започват да се лансират такива мотопеди с педали, прикачен двигател отпред, отдолу, тук в средата и така нататък. 6 милиона произвежда Вево Солекс. 6 милиона експорт за целия свят. Много държави, легенда, много марки са произведени, много модели с различни 3300, 6000, 5000, 2200 и така нататък. Легенда във Франция с много фенове. Знаете филмите на Луи де Фенес. И аз бих си представил как тази машинка я карам в Прованс, заобиколен с лихи от лук. Обаче, малко по-рано е трябва да се роде, да го усети аз това наистина. Или с чеса, ако не е лук. Кратко видео, легендарна марка в мотопедния свят, с много интересно разположение на двигателя. Ето тук, старт, това се пуска, самият двигател се пуска на предната гума, когато се завъртят педалите. Това се дава така, смукача, и после като свърши горилото, пак се дига нагоре и става колело. Така че, скъпи приятели и моето братя, ще бъда кратък, няма какво да се говори толкова за марката. Не е нещо от легендите в мотоциклетния и мотопедния свят, но все пак е една машина, която е в и фирма вписана в Световната мотоциклетна енциклопедия с иновацията си, двигател отпред на предното колело. Бъдете живи и здрави, прибирам се, след малко излизам между лихите от лук, ако запали, ако не запали, ще въртя педалите в царевец. Бъдете живи и здрави, поздрави от Мотовеси, до скоро.